Елате на сцената всички, ти ми този микрофон! Елате на сцената всички, елате на халата тук! Всички лета на сцената! Само ще не напред, ще се разберем нещо. Готови ли си сега? Оправете на туда да дадам пред мен. Малко за правото, да замоля си малко за правото, за всичките лица. Сега искам всички да се хванете, да се поклоните на вашите родители и да кажете едно благодаря, че ви обичате, че бъдете послушни и ще слушате българска музика. Разбрахме ли се? Един голям поклон на вашите родители! Благодаря ви чичко си, татко си и лелки за това, че бяхте много мили и така неделите си за нови срещи да се срещу нашите милионни години.